Монтирах видеото току-що и осъзнах, че не съм снимала всъщност какво всъщност ще правим. Гримирам този портокал вместо приятелка, тъй като никой не ми се нави на къла. И затова гримираме ето този портокал за видео от поредицата. Така, ето го портокала. За начало слагаме този коректор на фондитен на Maybelline. И то така ми изглежда. Вей. Кой гримира портокал, бе, брат? И аз искам да го гримирам. Искам малко да му сложа накрая. Странно ли? Да! Просто му сложим пудра и няма да е толкова странно. Виж, много ми е горещо изглежда. Чакай да го спра. Вижте. Боже, това е много странно. Чакай, падна му лентата. Е така по-добре се разнася. Чакай бе, стига толкова. Си без не го ползвам това. Много хлопа. Да, аз. Ето. Малко е, трябва да го извадим от тук. Това не е ли малко светличък цвят? Еми, като за теб. Като за портокал. Не, то като едно от мен, обаче на портокал му е светъл. Той няма очи. Ще му нарисуваме. Това мисля, че е достатъчно. Да. Сега? По-добре въпей това. Тей, сега. Какво слагаме? Коректор. Обаче то няма очи. Сложим най-тъмния, защото това ма е много светло. Аре ще му сложим на цялото лице. Той са му очите. Малко са криви. Той не трябваше да слага с апликатор. Дай. Давай. То това нищо не става. Не става. Стана по-оранжев. Какъвто е. Да. Тъпунта се измие. Да бе, как стана това? Той е много черен, бе. Бати не е гръси. Абе, то са маха. Да, бе. За какво? Ето. Не знам, давай сега тъй. Какво ще правим друго сега? Очите дай да му нарисуваме. С какво ще ги нарисуваме? Някакъв молив. Сенки. А, да, молив. Ама за очи нямам за вежди. Нищо сега. Чакай, първо му сложим пудра, защото ще се нацапа. Къде ми пудра? Ползвай моята. Тя има същата пудра като моята. Брат, чакай, ще ползвам чистия. Не, аре мисля, защото сега не искаш да мия. После покажи пудрата. То ние нищо не сме показали. А коректора дай да го покажа. Ето го коректора. Брат, кой гримира портокал? То виж, пълните са махна. Да. Много тъпоти. Дали попива? Не знам. Представяш се вътре наистина да има фондитен. Ти направо ще голяма смях. Сега? Молив. Ще направим вежди. Какво ще направим вежди? Вежди ще ги направим лесно. Ами... То рисува, обаче натам не рисува. Не знам. Виж колко лесно можем ги направим. Я дръж телефона. Чакай, то, да, ето дай, искам за спирала.
Аз искам да пробвам. Давай. Тя да не ти е свършила. Не, просто... Браво, килима ми. Нещо килима ти изобщо не го харесвам. И аз. Той с фондите с коректор, всичко има този килим. И това, което аз ти бях слепнала. Само фанта, спрайт, какво беше? Защо стана оранжево? Давайте снимай. Ужас. Направо. Моята е по-добре. Не вярвам. Пишете в коментарите кое е по-добре. Моята Като изключим това за мацаното, защото тя ма бутна. Мръдни. Вижте я сега. Да има по-гъсти вежди. Та портокалка, бе. Това са веждици. Сега миглици как ще ги направим? Не миглици, очите. Просто кръгчета. Просто няма да има. А пък спиралата... С корект, с контур може, обаче той толкова скъп, толкова корект контур, Да. че ми свиди. И на мен. Тя го има същия. Верно ли тогава го дай? Ето го, той е същия като моя. Майко, страх ме. Не бе, човек ми дей. Какво правиш, бе? Очертаваме с колици. Чакай да я направя очи. Майко. Покажи какво се случи. Първо на гъс мята. А ти още повече. Нищо, той без това се размаже. Ари, бе. Имаш четка. Имам, ама... Тя не е за контур. Дай нещо за контур. Не за контур. Ружа. Трябва да сложим. Ще сложа хайлайтер с пръстчето. То трябваше първо руш. Все пак правя гримирам приятели. Имаш късмет, че не искаш. Иначе ти щеш да си това. Какъв е този? Много е як. Пак от пилбокс. Той сигурно е по-стар. Я да го видим. После да го покажеш. Кажи. Да. Ето. И вижте го вътре като бомбон. Отвори го, само че не мога. Ари, бе. Малко косъм. Много е готин. Сега, какво друго трябва да слагаме? Червило. Не. Не бе, няма не. И това. О, не, чакай. Ще го сложа с друг апликатор. С пръст ще го сложа. Не, разчетка. Защото четката по него се изми. Това е, после трябва да покажем. Хайлайтера е ето този на Катрис. Боже, какво правиш, бе? Дай на мен, че аз поне съм професионалист. Професионалист си ти, да. Внимавай, моля те. Снимай, че ми е трудно. Давай, дигай и устници, давай. Сега свали. Уникални устни има тази жена. Много ми дигна. Браво, чек! Много яки устни. Може да направим лип комбо. Може да ги очертаем. Аре, дръжте си. Ето я, как стана сега. Чакай сега, той трябва да си го бърша в себе си. Той не се търка, аз забре. Искам после да покажеш ръка. Ще го сипиш, бе! Ще го сипа, бе, чува ли си? Покажи го. Ето го, цвета е 65. Той тук ли седиш? Не знам. Ми аз ти. Боже, дай ръката. Стоп. Най-доброто макаш. Когато изсъхне, тъй като е мат, ще сложим гланц. Гланц ще сложим никакъв шанс. Какво друго да може да сложим бронз? Сенки, аре да му сложим сенки блестящи. Обаче аз четка за сенки няма. Ей тази е на Алекс. Покажи. Ето. Абе, това е моята любима, една от любимите ми марки. Май, колко направих? Човек, ти не трябваше този цвят. Не, трябва да е негърка. Дай. Ай, слагай ги.
Ще правим ли очна линия? Имаш ли очни линии? Йок. Аз не ползвам. Дай бе, ще го прибра. Оп. Ето. Няма слагам толкова много. Просто трябва да помощ да си измия всичките. Всяко друго трябва да слагаме. Ще аз така да си изложиш. Еми, коса няма. Пирука някаква имаш ли? Имам манчета за портокал. Тая от Хелуина. Да. Какво правим сега? Очна линия няма слагаме, нали? Да, мигли му сложим, бача аз нямам. Напечи ли си, бе? Ти не ги ползваш. Нищо. Може да сложим... Ние трябваше да измием с мицеларна вода първо. Да. Нищо сега ще го търкаме така иначе това видео. Видео ли? Какво? Какво мислиш, че е? Що ще го търкаш това видео? Не бе, ще изтъркаме лицето на мацката. Ма дай първо да го покажем. Нали за това? Майко, на къв гъс ми замяса намалила. Още продължава да се дръска. Как ще я кръстим? Ивомоза. Ивомима. Аз обичам да ми викат Моза. Момоза, мимоза. Ела се да ми покаже. Усетението за изкуството. Сега слагаме мицеларна вода, разцелихме с тампончета на 2. По-малко бе, стига. Аз съм между другото доста пестилив човек. Аз не. Така, чакай да го разделя на 2. Оп, е така. Червето ни се маха. Айде, ни забрахме. Майко мила. Аз толкова тън на себе си съм нямала. Да, ти виж колко трудно се търка. Моята страна е изтъркана. На мен ми е по-трудно, защото и снимам. Да. Майко, пръстите ми. Чакай. Добре, тя ще го довърши. Тук има още фондите. Да, той не се маха просто. Да. Топ. Сега ще го обедем. Ще му сложим ли серум? Ай, къв серум е? Дай, той е дето. Не знам за какво. Не го почва. Може ли аз, че много обичам? Аз ще сложа една капка, ще сложа 2. Ама сигурно си, че отвътре няма да се отровим. Не, между другото, че не дей слага повече. Брат! Кой слага сега на... Портокал и го гребирва. Добре, ръцете ми са по-чисти от това. Не са доста мазни. Какво да се? Браво, моето момче. Браво! Не момче! Момченце. Момиче. Да, приключихме, така че лайкнете това видео, абонирайте се и очаквайте следващата седмица още един клип.